Скъпи младоженци, уважаеми кумове, госпожо Стоева, приятели и гости, сърдечно ви приветствам с добре дошли. Уважаеми младоженци, днес имам приятното задължение да регистрирам вашия брачен съюз, но преди да подпишете двамата акта за граждански брак, разрешете ли да ви припомня, че българското семейство е съюз на горещо обичащите хора, решени цял живот да вървят заедно. В съответствие с изискванията на Семейния кодекс в нашата държава, за да бъде сключен вашият граждански брак, е необходимо устно да потвърдите вашето съгласие. Уважаема госпожица Стоева, вие съгласна ли сте да поемете голямото лично и обществено задължение да създадете ново семейство, като встъпите в граждански брак с господин Радованов? Да. Уважаеми господин Радованов, вие съгласен ли сте да встъпите в брак с госпожица Стоева? Аз съгласен. В изпълнение на вашето желание и представените от вас документи е съставен вашият акт за граждански брак. Моля съгласието да подпишете граждански брак да се скрепи с вашите подписи. Моля, Първани. Сега и задължението. Кумовете също трябва да Изгоря Още малко става. Що се подписва? Върши, то не върши. Евгений Иванов. Айде да подписвам. Това са от край. От името на кметство Ботан обявявам гражданският брак между Ани Валентинова Стоева и Пламен Радков Радованов за сключен и тях двамата от днес за законен съпруг и съпруга. Моля, събунете булката. Уважаеми младоженци, от днес вашите два различни пътища в живота официално се вливат в един общ път на вашето бъдеще. И аз ви пожелавам до края на живота си да го извървите винаги заедно двамата с много обич и взаимно уважение. Създайте двамата крепко, жизнено семейство. Запомнете и никога не забравяйте, че огънят, който запалихте днес, може да гори вечно само тогава, когато между вас двамата съществува искрена, всеотдайна дружба, изградена на пълно доверие, взаимно разбирателство, безпределна обич и съпружеска вярност. И в този мил, тържествен миг аз искам да ви спомня за онзи миг от чудно детство, за пътеките към бащината стряха, за грижите на майките към вас. И на пътеката на мама и стрък трева не бива да расте. Обичайте и уважавайте своите родители, които ви родиха, отгледаха и възпитаха.
и които ще ви бъдат истински първи помощници в семейния живот. Не може да бъде истински възпитател и родител онзи, който не тачи и не уважава своите родители. Като представител на кметството, аз се присъединявам към вашата взаимна радост и в този момент изразявам увереност, че вие ще изградите едно здраво и хубаво семейство. Нека много детски гласчета огласят щастливия ви дом. Нека имате нежността на гълъбите, свежестта на боровете и дълголетието на орлите. На добър път, щастливи млади хора. Като на семейните ценности, обикновено съпругата получава. Заповядай, Ани. Благодаря. Честито и на вас. Моля кумовете да налеят вино в чашките. Отпийте вино и на всяка година от този празничен ден си спомняйте за мига, в който си подадохте ръце и тръгнахте по светлия път на вашето семейно щастие. На здраве! Нека любовта ви никога не угасва, нека не остарявате никога един за друг. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Венчайте се, за да създадете здраво и хубаво семейство, да зачевате с любов децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се, да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Венчайте се, да продължите пътя си напред, като достойни граждани на Република България. Моля да се разберете пръстени. Уважаеми младоженци, сключването на граждански брак, което ние току-що извършихме, е не само официален законен акт, но и тържествен на свята клетва за отговорност пред самите вас, вашите свидетели, родители, пред цялото наше общество. Скъпи млади хора, навън от този брак започва най-трудното изпитание в живота ви, защото бракът е една голяма битка, за чиято победа се воюва не ден, не два, а през целия живот. Битка за нея, за любимата, битка за него, за любимия, за вас двамата, за домът, за семейството, битка, която се води с характери, с навици, с възпитание, дошли от другия дом, от другото семейство. Но първо и най-свято условие за щастие, хармония и творчески брак е обичта. Не обич външна показна, а обич скрита, дълбока, която дава криле. Бъдете рамо до рамо в радост и в тъжни дни. В семейните си отношения се ръководете винаги от здравите традиции на нашето българско семейство. Драги младоженци, помнете, че сте отговорни пред потомството, което ще създадете и възпитате като достойни граждани на Република България. Честито!
бъдете живи и здрави и ви пожелавам най-хубава вечер. Много приятно изненадани от днес. Аз искам ще чакам. You're happy. You think? Oh, you will be happy.
Ние ще построяваме постоянно. Сега трябва всички моми долу да се наведат за... Той има ли значи като излезнете, те ще почнат да изчакат да има член 4, тогава ще се свърши много. Action cam. Аха! Това е Оризо. Оризо е долу, чакай ни. Where you from? I was doing На крышу поставь, может, только чтобы не уехал. Así como te... Y hay que respetar ya. Nosotros evidentemente no somos así. Así cobra. Es la que te comenté. No, pero ahora ya no. Ahora tiene una carga ya. Ahora ya es otra cosa. Hombre, hay que Над възрастта сме, над възрастта сме. Я се ради там. me he dejado colgado en el documento tal. Antonio, oye, perdona. Estamos cámaras. ¿Sabes si tiene hermanos o sabes? ¿Hermano?
Върви по вода. Ама няма. Любите сега трябва да се съберат. Ето тук е всички от женски пол.
Уважаеми приятели, ще ви видя всички в комплекс. Чакам да ви срещна там след малко. En el River, ¿no?